Здравейте, аз съм Крут и днес записвам на Minecraft Survival. Да започваме. Първо ще си взема малко дърво. Можете да се абонирате за мене. Всъщност съм момче, нищо че записвам на... Ще качвам видеото си на майка си. Рецептата в VBOX, в YouTube да. Някой да не си помисли, ебе, то момче има мъжки глас. А то момче има мъжки глас. Не се бърках се. 10 дърво ще ми е достатъчно. Ей, до там трябва стигна. Двата острова са... Те са острови всъщност. What the fuck, що ме спала на остров? Безсмислено съм на остров. Кой ще пана на острова? Ще си биеш омар. Ебати, безсмислицата. Сериозно много маза, ако ме спала на остров. Нали? Вратително не е като да кажеш. Аз съм на остров, голем всъщност, нали? Трябва ти остров, който е голям, имаш пространство за къща, за дом. А не да си я правя под земята на 20 метра. На 20 етаж. Това го бавя, то остров. До него има друг. Даже два. Но през тия дни тук да живея. Овце има, видях. Ако копам и си направя ножица, ще е добре. Да не ги убивам ти овци. От има и краби. Бахти бук. Ето какво да го изравним. Ще е хубаво, нагоре може да се направя къщата и така нататък. Всъщност това е първото ми снимане на Майнкрафт. Така се каже. Сега ще видя да си направя кирка. Само да се чупа тези неща. Ето. Крафтинг тейбъла. Така се правят скинч. Сега като и турите така, и дървото отгоре или каквото е там, се получава вариант. Нещо ми тая лопата. Защото... Ако се чува много силно, ще го намаля звука, не се притеснявайте. И музиката. Също на две. То сега е по-добре. Да, ще му правя много кофтино, няма значение. Ето тук вече мога да започна да си вземам кабелстоун. За моята първа нощ. Примерно. На скрито, на сигурно, защото като се появят монстрите ще ме обезглават. Аз нямам никаква бойня. Една лопата, една кирка съм. Много съм. И кол. Така не мога да ви покажа всичко. Аз ще ви показвам нещата, докато ги намирам. Най-трудно ще е емералда, ако не намеря село, иначе ще е лесно. Ако намеря село, ще ми е много лесно да намеря емералд, защото ще търгувам с селените и ще е по-хубаво. И диаманти ще са малко трудни, но ще си ги намерим. Още малко сега. Това, където копам, е кола. Това е
дървото и така нататък. Това е самплинг. Това ще ти покажа и кое е самплинг. Това е самплинг от дъб. От дъб, да. Мисля, че така се превежда лък. Да, дъб е. Сигурно се дъб. Ето 20 кол. Това е добре. 20 кол. Перфектно. Защо пък не? Сега. Ако тръгна от там, пак ще е хубаво. 14. Бале си за нещо ще го използвам. 14. Много ниска мъгла съм. Нямам Optifine да видим. Да видя. Но съм сигурен, че там има друг остров. Ще се направя секира и може би меч. Кирка и лопата си имам, няма си фърна не видят на вятъра. Когато ги изчупа, тогава ще се направя нова и така. Това е Sugar Kings. Чакайте сега и това да изкъпвам да ви покажа. Ето. Това е Sound пясък. Това е Dirt. Знаете какво е Dirt? Земя. Ето. Crafting Table. Да крафташ неща си използва това. Нали? И може да се върна да убия карти овците. Това е добре да ям. Ако се чуете какво ще ми така, това е красавица, не съм ял отдавна. Много обичам. Тя е полезна. Умирайте, мои крави. Ето, това е кожа. Това се превежда иначе е латер. Не е латер, бе. Лачерът е нещо си. Сега пасема, че го превеждам. Казвам да иначе превода е лесен. Това е кожа от крава. И съм първо ниво. Това сега ще бъде лоу. Само да го взема. Това е лоу. Лоу имаш като превод като паяжина и като вълна. Лоу. Много лоу имам. Много малко лоу имам, да. Смал би трябвало да знаете какво е, ако учите английски. Малък, малко момченце. Не знам, аз не съм много добър с английски. Сега да се чат да го уча. Като той не е полезен в някои игри, да. Като толкова не стига да хапна. Не ми се прави печка в момента. Имам ги, ама не ми се прави печка в момента. Трябва да си изхъбал дървото, 26 дърво, ама айде ще си направя една печка. Ще даде повече поне отколкото да си мислите. Са. 9 ще ги опеча през това време, мога да взема още дърво. И ще снимам поредица 100 епизода. Казвам ви колко близо ще е. Или ще е 50 епизода, или ще е 100 епизода поредицата. Няма да е. Може да е 20 или 10. Не знам, те ще няма са много дълги 10 минути някъде. Ето 4 са готови, остават още 9, още 5.
Белото има хард. Това е трудно. Трудно. Колкото дигаш на трудноти. Така, прелечително се влива. Течи. О, ябълка. Ябълка! Ябълка. Ябълка това ще спецако. Две ябълки. Трудно дърво. От отдавна ме са падали две ябълки от трудно дърво. Трябва да взема това. И това. Да се зарова, примерно, защото не ми се прави тук в момента легло, безмислено ще да направя легло и така. Може верно се направя. Да мине по-бързо. Но ще ма... После ще го щипа. Знаме, тук няма да живея. Но мога па си гличена. В кофти ще ми. Трябва да имам къде се събудям. Така. Ето. Сега ще спиме. Кап денем. Що останахме? Така. Сега продължавам. Мога да снимам на по-развития си свят понякога. Не се приснявам. Но вие няма да знаете за дали съм на... Дали съм примерно на оцеляване, дали на геймод. И ще викате, той примерно на геймод, това, също на геймод, всичко на геймод. Като ви покажа този свят, не е на геймод. Всичко съм си го правил сам. Няколко съвет от приятели имах, каквото да направя, но малко съвети бяха. Това там, къде видите пред мен е пустиня. Пустиня. Да се надявам, че е пустиня. Защото е остров само от пясък. Ще е най-нещо. Ако намерите такъв остров е безсмислено. Но пък няма да знаете дали е остров само от пясък. И това, дами и господа, е остров само от пясък. Това е... Не остров само пясък. Много ме тормозят тези острови. Защото не си останах там, бе. Там си ми беше хубаво, избих всичко. Ама аз реших, нали, че... Не е така. Понякога се случват и тия неща. Това е блат, а това е лодка. Блот е лодка. Лодка. Но там също има нещо като остров. Също го правя лодката. И отида да видя. Но аз съм заобиколен от острови и малки пустини. Herobrine. Да, който е виждал Herobrine, моля да ме извести колко силен. Дали ще мога да го бия с дълмеча Sharkness 2. Защото чувам звуци, ама виждам очите, ама не знам дали е той. И не знам дали я бягам или да се бия с него. И съм с някаква мижа в броня. Ето това, майче не е остров, че го по-голям отстрани. И това е остров, нещо ме удари и ми го свали. Добре, нямам друг избор, освен да се кача на острова. Да, и това е остров. Безсмислен, но остров. Безсмислен остров. Тук мога да живея. Но ти казах това хубаво место, бе. И така, това ще е за този клип. Ето, как съм заде. Това ще е за този клип. Чакай само, ето това да ви. Това е сет. Чакай ви го преведа. Пържола ли? Това е фурненце. Фурненце е печка. А това е
Apples, не знаете какво е Apples. 77. Кобре, Стоне, всичко са. Ето, Stone Archer, каменна секира, Stone Sword, каменен меч, Лонден Шовел, дървена лопата, Лонден Пикахе. Симта. И така, това ще е за този клип. До скоро. И